Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Види. Вие отново сте с предизборното студио, пак на телевизия Видин. В гост в него сега е нашия съгражданин, професор, доктор Вили Лилков, на когото казвам добре дошли. Здравейте, добре желали. Отново в нашото студио. Ще припомня, че професор Лилков е водач на Видинската кандидат-депутатска листа на Нова република. Ако и формации влизат в нея, ще разберем малко по-късно в хода на разговора. Ще припомня за сетен път в това студио, че професор Лилков е кореняк видинчанин, потомък на една от най-известните видински фамилии. Ще добавя още, че един от основателите на Демократи за силна България, няколко мандата общински съвет, негов Софийски общински съвет, професор по физика в Минно-геоложкия университет Свети Иван Рилски, ръководител на катедра физика, член на академичния съвет. Нали така? Оттеглих се от ръководството на катедрата, защото... Последния път го казахте, последните две години... Аз съм пропуснал, така. Да. Народен представител в предишното издание на Българския парламент от Реформаторския блок и от квотата на Демократи за силна България. Точно така. Няма да казвам повече, нищо. Как сега се явява Демократи за силна България на тези избори? И кои са партиите и личностите, които подкрепят тази платформа? Дясна платформа. Да. В Националното дясно обединение Нова република влизат на първо място ДСБ, Демократи за силна България. Тя е гръбнакът. Гръбнака, заедно с гръбнака на Реформаторския блок. Това е Гражданския съвет, който основа Реформаторския блок преди 3 години. Това са Трайчо Трайков, Мартин Димитров, Петър Славов. Това са хората от Гражданския съвет, които тогава обединиха около себе си формациите, които съставляваха Реформаторския блок. Сега те са заедно с нас. Заедно с нас и едно много интересно и много силно гражданско сдружение Съюз за Пловдив, което има много силно присъствие в Пловдивския общински съвет. С нас е националното българска демократична общност, начало с Динко Тонев, и най-важното е, че успяхме да привлечем много граждански сдружения от цялата страна, които с отделни личности, със свои представители, се присъединиха към Нова република. Всъщност, ние в ДСБ около една година се подготвяхме за този нов ДСМП, като променихме коренно устава и структурите си, за да можем да партнираме вече на уставно ниво с отделни организации и граждани. Тоест, започнахме да търсиме повече десните хора по места, десни организации, хора обединени около десни платформи, за да изградим Съюз Нова република. И хубавото е, че успяхме да привлечем знакови личности. Кандидата за президент на Реформаторския блок, Трайчо Трайков, е при нас. Петър Славов и Мартин Димитров и Методи Андреев като най-активните народни представители в 40-то народно събрание с най-много инициирани закони. Методи Андреев не беше ли в гражданската квота на ГЕРБ? Да, и напусна поради директни несъгласия с лидера Бойко Борисов и поради отстъпа му от много обещания, които беше дал, и условия, при които Методи Андреев влезе в парламентарната им група. Така че към тази група на най-активните народни представители се присъединявам и аз. Така че важното е, че успяхме да съберем личности в Нова република, които имат собствен профил, имат голяма тежест и в гражданския живот с позициите си, които имат експертни, професионални. И много важно, това са хора, които в един или друг период в политиката са казвали тежко не, когато се нарушават принципи. Да напомня, Трайчо Трайков напусна правителството на Бойко Борисов именно поради несъгласието с политиката на картелна, на подкрепа на картелите, което водеше предното управление на Бойко Борисов. Радан Кънев, който е лидера заедно с Трайчо Трайков на Нова република, напусна или по-точно отегли подкрепата си за управлението на Бойко Борисов, именно когато съдебната реформа, която беше ключа към нашето споразумение, беше съсипана буквално и не беше реализирана. Мартин Димитров е известен с това, че е бил последователен винаги в битката срещу АЕЦ Белене, като една голяма енергийна измама. Петър Славов, като човек, който положи огромни усилия
за да спре и да разобличи по-точно измамата Южен поток. Тоест, това са все хора, които са доказали в битието си, че са като политици решителни и компетентни и хора, които винаги пред принципите и тихата политическа кариера избират принципа. А за... не се ли притеснявахте от много краткото време, в което сформирахте коалицията преди началото на предизборната кампания? Да, и как успяхте? По принцип, винаги един такъв проект е хубаво да се развива по-дълго време, но позицията, която имахме като част от реформаторския блок, не ни позволи по-дълго да развиваме проекта и, разбира се, и пресрочните избори скъсиха времето, в което хоризонта, в който можехме да развиваме проекта. Но смятам, че времето на кампанията е напълно достатъчно десните хора да се ориентират, кои са тези, които ще се изправят действително като десни хора срещу БСП, кои са тези, които не са готови винаги на сговор в името на управлението, защото ние именно разбихме този сговор, като напуснахме и отеглихме подкрепата си за Бойко Борисов. Той обеща реформи и това трябва да го напомним на зрителите. Той обеща сериозни реформи и затова подписахме споразумение и обща управленска програма. Нещо повече, аз имах личен мотив да искам да влезем в това управление, да го подкрепим, защото така наречения приоритет 14-2 в управленската програма на Бойко Борисов беше целенасочена инвестиционна програма за подкрепа на Северозапада. И това беше нещото, в което се концентрирах 2 години, стигнахме до някъде и когато вече се създаде този продукт, целенасочената програма, правителството се отказа от нея. И спря. Тоест, отказа да осигури парите. Отказа да осигури пари и да работи по нея. И фактически, моят допълнителен мотив да се отегля, заедно с Радан Кънев и ДСБ, и Трайчо Трайков, да се отеглим от подкрепа за управлението, беше именно това, че в бюджет 2016 не видяхме нито един лев предвиден за тази програма. И това го заявих лично на колегите от ГЕРБ, даже те го знаят. Добре, вие дълго изчаквахте Демократи за силна България, постигането на едно принципно съгласие и обединявайки се около една дясна политика. Бившите си колеги от реформаторския блок, кой ви пречи да сте заедно с тях, а и с новопоявилата се формация Да, България, която също изявява претенции да е част от десния сектор. Каквото и да означава това. Трябва да кажем истината. В крайна сметка, в кампания сме, не трябва да се спестява. Това, което ни раздели с колегите от реформаторския блок, беше отношението към властта и към Бойко Борисов. Те показаха, за съжаление, че са готови дори да достигнат до такава степен ситуация на унижение от страна на премиера към тях, само и само да останат във властта. Което много ясно пролича по време на опита да се състави... Да. Да. И, кабинет в рамките на предишното народно събрание. И бяха готови да подкрепят едно управление, което явно се отказа от реформите. Това беше. Бойко Борисов се оказа разделителя между нас и колегите от реформаторския блок. Мога да кажа много хубави неща за всеки от тях, но отношението им към властта е именно това. Нещо повече. Те дори обещаваха и казваха, ние оставаме в управлението само и само да се изпълни, да се продължи съдебната реформа, да се приеме антикорупционния закон на Кунева. И дори съм чувал и от моите колеги, които са представители на Северозапада, че имат обещанието действително да стартира целенасочената инвестиционна програма. Оказа се, че и в това ги излагаха. Тоест, ние свалихме доверието си от ГЕРБ много по-рано, те го разбраха с края на управлението. Дали са го разбрали е друг въпрос. Да, но не сте съвсем прав по отношение на... Извинявайте, че ви прекъсвам, искам да се пошегувам малко. Да. По отношението си към това, че ГЕРБ и Бойко Борисов са се отказали от целенасочената програма, тия дни излезе информация, не знам къде беше там, пред изборна обиколка, и заяви, че без път от Ботевград до Мездра не е възможно да се развива Северозападна България. И пак така забрави, че от Мездра... Довиден има, знаете, бая територия, знаете, от Северозата, Българ, България.
Може би ще трябва да направим едно много дълго предаване, в което систематично, дата по дата, да отминат изборите. Защото сега като се започне от предизборната кампания 2014 година и се стигне до някъде 2016 година, такива бомбастични обещания даваха управляващите за Северозапада и всичко е документирано. Те обещаваха 1 милиард инвестиции годишно в Северозапада. Това бяха обещанията на Десислава Атанасова, на Лиляна Павлова и на Ивало Московски. Те са документирани. Дори Бойко Борисов казваше, че няма никакъв проблем. Ето и сега да извада 150 милиона да стартира програмата, но ни е необходим дългосрочен планов документ. Аз дори нося тук при мен, мога да прочета след това някои извадки от парламентарната зала на мои въпроси по отношение на тази програма. Но има нещо друго. За Северозапада се говори много често само последния начин. Ами вижте, като направим пътя София-Видин, като стане скоростен път, по-точно Ботевград-Видин, като направим още 2-3 инфраструктурни проекти и всичко ще се оправи. Аз съм готов да влеза в дебат с всичките тези хора, които говорят по този начин. Днес Северозапада се нуждае от целенасочена помощ и то в много посоки, и то в продължение на 10-15 години. Мога да говоря, ако искате след това в предаването, за основните изводи, които са направили десетки учени от Българската академия на науките, Министерство на регионалното развитие, Националния център за териториално развитие. Тоест, има сериозна подготовка и анализи, които са направени на Северозапада и не се изчерпват нещата само с няколко инфраструктурни проекта. Така. А да отговоря на въпроса за Да, България, тъй като вие ме попитахте защо не сме заедно. Първо, те нямат претенцията да бъдат дясна формация. Една политическа партия, която влиза в коалиция с определено леви организации и с организации, които, като Делос, например, които се борят за узаконяване на гей браковете, за легализиране на меката дрога, не могат да се нарекат в никакъв случай десни. Но, защо не сме с формацията на Христо Иванов? Кратки отговори, защото ми излага. И го казвам с цялата отговорност, която мога да понеса от тези думи. Повече от една година той казаше, че ще изгради една дясна формация около правосъдие за всеки, около излез и гласува, и тези организации, които бяха за правосъдна реформа. И ще си партнираме и ще работим заедно именно в тази битка с мафията в България, която започнахме от ДСБ и Гражданския съвет. Впоследствие обаче на нашата покана, която беше отправена веднага след формирането на Да, България, техния национален съвет даде отрицателен отговор. Така че от тук нататък това е проект, който ще се развива самостоятелно и вината за това, че не сме заедно, определено от тях. Но Христо Иванов определено даваше една година анонси и не трябва да забравяме. ДСБ, Радан Кънев и с него тези хора, за които говорим досега, последваха и подкрепиха Христо Иванов при неговото напускане на управлението. Именно заради опрасканата съдебна реформа. Той отговори обаче по съвсем друг начин, който не е достоен, особено за един начинаещ политик. Какъвто е той? Дайте да поговорим за по-сериозните неща. Действително, Северозапада. Да им пожелаем успех на всички, които участват в тези избори. Така. С Трайчо Трайков, Радан Кънев, Мартин Димитров, Светослав Малинов и други политици от коалиция Нова република организирахте подписка от граждани и внесохте писмо до Министерския съвет за разглеждане на служебния кабинет на професор Герджиков. Именно тази целенасочена програма за развитие на Северозапада. Каква е целта? Защо точно сега? И нямат ли партиите програми и намерения да бъде реализирана тази... Логични въпроси. Сега, първо, тази целенасочена програма е изработена в продължение на около година. И то по инициатива на няколко души народни представители от Северозапада. От различни политически партии. Това го казахте по време на откриването на кампанията. Да. И затова ми е интересно да го развиете. Тя беше разработена по договор, по който бяха заплатени сериозни пари от Министерство на регионалното развитие. Договорът беше сключен с Националния център за териториално развитие, в който влизат, може би, най-добрите български урбанисти, най-добрите специалисти по регионално развитие, начало с професор Троева. Този екип, заедно с областните управители, кметовете,
архитекти на общини в Северозапада, 51 общини има в Северозапада, заедно с много специалисти, работиха по изследване на ситуацията в Северозапада и даване съответно на решенията за този регион. Тази целенасочена програма е 369 страници. Част от нея се отнася и за Странджа-Сакар и източните Родопи, и пограничните райони, но основната част е посветена на Северозапада. Препоръчвам на всеки, който иска да се занимава с проблемите на Северозапада политически, от обикновения кмет на село и кметски наместник, до областните управители, да се запознаят с тази програма. Повече от това, като изследвания, констатации и предложения за политики, едва ли може да се направи на рамките, в рамките на България. Тази програма беше приета от МРРБ, забележете, официално приета от министъра и предоставена в Министерския съвет декември 2015 година за финансиране и за започване на нейното изпълнение. От декември 2015, повече от година и два месеца, тази програма не е разглеждана на заседание на Министерския съвет. Пускал съм множество въпроси, защо това не се случва. Обясненията бяха най-различни. Още малко, доработваме, ще стартира. И когато видяхме, че правителството на Бойко Борисов действително я е сложило в чекмеджето, направихме тази подписка и внесохме официално до професор Герджиков преди една седмица искането служебния кабинет да я разгледа. Защо искаме толкова бързо това да стане, а не да я разгледа следващото правителство? Защото следващото правителство, според мен, ще бъде правителство на компромиса, тежък компромис, и може пак да забравят Северозапада, и то няма да влезе по-рано в управлението от средата на годината, до тогава ще изгубим ценно време. И до тогава ще се наложи, ще кажат, бюджетът е гласуван, изхарчени са голяма част от парите, нямаме пари за Северозапада. Тоест, колкото по-бързо Министерския съвет вкара тази програма и започне да я изпълнява, толкова по-добре. Аз тук само нещо искам да ви кажа. А има възможност служебното правителство да стартира нейното изпълнение? Има, разбира се. То трябва, може и да я приеме. Това е документ, който е внесен в Министерския съвет и ние им напомнихме, като им внесохме отново програмата, заедно с моите колеги, с Светослав Маленов, който е водач в Монтана, с Трайчо Трайков, с Радан Кънев. Вижте какво ми отговарят на един въпрос, например, Бойко Борисов, когато го питам за Северозапада. Той казва, това са тежки предизвикателства, които стоят пред нас. Не е обичайният репертуар липса на пари. Ресурс има. Въпросът е той да бъде похарчен по начин, който да има дълготраен ефект. Тоест, нуждания програма. Няколко седмици по-късно. Отново въпрос за интегрираната програма. И казва така. Интегрирана териториална инвестиция можем да направим само ако имаме на лице две условия. Едното е конкретен, изрял планов документ, какво трябва да се направи в съответната територия, и на второ място силен орган на местно, на регионално ниво, който да прилага един подобен план или стратегия. За съжаление, в конкретния случай Северозападна България нямаме на лице нито едното, пари, нито другото, силния орган, който да може да прилага този планов документ. Именно за това, задължете сега, МРРБ подготвя целенасочена инвестиционна програма за подкрепа на Северозапада. Разработването на програмата е с ресурса на МРРБ, експерти от БАН, от други звена. Разчитаме и на пълно съдействие на местните власти и подаване на списък с ключови според тях проекти. Тази програма ще бъде финансирана както от европейските фондове, така и със средства на държавния бюджет. Заедно с вас, народните представители, предстои да си отговорим на въпроса каква част от средствата ще бъдат осигурени от държавния бюджет от 2016 и 2017 година. И приключвам. В рамките на Северозападния район са идентифицирани два градски центъра от регионално значение от йерархично ниво. Успяхме да вкараме Плевен и Видин като най-високото йерархично ниво в тази програма. И 4 града от йерархично ниво, което е по-ниско от тях. Т.е. това ще бъдат двигателите на развитието. Предварителното изчисление показва, че само по тази ос за целенасочено финансиране те могат да разчитат на ресурс не по-малък от 150 милиона, като допълнително има възможности по така наречените секторни приоритетни оси, пътна инфраструктура, туризъм, да намерим допълнително пари. Няма да ви чета отговорите на другите министри, които съм задавал. Те са някъде около 8-9. Все по този начин са ми отговаряли. Трябва ни програма, трябва ни програма. И когато програмата е на лице, казаха, почакайте още малко, ще я доработим. Аз твърдя,
и се присъединявам по-точно към заключенията на тези експерти, за които говоря. Те казват така в заключение за Северозапада на анализа. Казват, Северозападния регион няма в момента нито икономически ресурс, нито какъвто и да било друг ресурс да спре тежките деградационни процеси, които се развиват на тази територия. Необходима е програмата и второ, директна помощ и директно финансиране от Брюксел и подкрепа, разбира се, от държавния бюджет. Ето защо аз се обръщам към всички политици в момента, които правят кампания в Северозапада. С програмите на отделните политически партии не могат да се решат дълбоките проблеми на Северозапада. Трябва да се приеме този цялостен план и да започне да се прилага 10-15 години със средства директно от Брюксел. Това, което имам като обещание от Светослав Малинов, е следното. В края на кампанията, той като евродепутат, ще изготви един цялостен доклад за състоянието на Северозапада и аз настоявам, дори той ми е обещал лично, да го предаде на Юнкер и ще го съпроводи със снимка, че му предава анализа си, отчета си за Северозапада. Някой трябва да отиде и да каже в Европа, вижте, нямаме правителство, което е готово да се занимава целенасочено дългосрочно. А там има един такъв регион, има един огромен... Точно така. И така са действали с всички изоставени региони в Европа. Тази програма е направена по подобие на подобни програми в Южна Италия, Южна Испания, Португалия и Гърция за региони, които са изоставали и са минавали на втора, трета скорост, когато другите са се присъединявали към Европейския съюз. Необходим ни е този ресурс целенасочено. Дори бих употребил един такъв термин, недостатъчно коректен. Необходимо е Северозапада да се превърне в една специфична икономическа или офшорна зона за целенасочено въздействие. Освобождавани от данъци, специално данъчно законодателство, специални, да кажем, осигурителни прагове за различните професии. Ще дам един пример. Представете си един човек, който продава и организирал едно кафене или малко магазинче. И същото на булевар Витоша в София или някъде на граф Игнат или в центъра на София. Заплатите са едни и същи, да речем. Но не може този бизнесмен, който във Видин или в Плевен или в Монтана, да ги осигурява на същите нива, защото печалбите са му 10-15 пъти по-ниски от тези на този бизнесмен, който работи в другите зони. Тоест тук трябва да се подходи чисто регионално и по отношение на данъците, и по отношение на лихвите към кредитите, и по отношение на осигуровките, които се плащат. Затова ние настояваме, например, да се въведе семейно осигуряване за хора, които са заети в семейен бизнес, които са изцяло почти в сивата зона и които, когато дойде време за пенсия, няма дори осигуровките. Предлагаме 50% от лихвите по инвестиционните кредити да бъдат компенсирани от държавата през Брюксел. Защото един инвеститор, който идва да рискува и да инвестира в Видин или в Монтана или в Враца, той поема много по-големи рискове, отколкото този, който инвестира в бизнес зоната на Пловдив, например, сега. Ние предлагаме също така да... Големия проблем на бизнеса в момента е проучването и проектирането. Това са огромни пари, тъй като липсват онези проектантски звена от миналите години, които бълваха проекти и правяха проучвания с държавни пари. В момента един бизнесмен, който иска да дойде на територията на Видин, трябва да направи проучване, трябва да направи проект. Това са сериозни пари. Тоест да се предоставя на бизнеса безплатно, тоест възможност, ресурс от държавата да извърши тези предварителни проучвания, за да може после да инвестира и да бъде спокоен. Тоест има много такива мерки, които трябва да се положат по отношение на човешкия ресурс. Задължително трябва да се отделят огромни средства за стипендии на студенти, които поемат ангажимента после да се върнат и да работят в Видин, в Плевен, Враца, Монтана, с ангажимента за работа в определени отрасли. Големия проблем, който се появява в момента в Северозапада, е с компетентността на администрацията. Ние трябва да отделим и да стимулираме студенти да се вършат за работа директно в областните и в общинските администрации, тъй като ресурса на тези органи, т.е. компетентността, намалява. Защото пред бизнеса и пред семействата стои винаги общината и държавата. Тя отваря фронт, тя проектира, тя планира, тя предоставя един или друг ресурс, тя прави услугите на бизнеса. Някой трябва да работи компетентно в подкрепа на бизнеса. Да не говорим за това, че целенасочената програма. Тези неща, които аз ги говоря, те са от целенасочената програма. Ние там сме помагали в разработването и сме слушали какво казват специалистите. Специалистите предлагат в Северозапада да бъдат изградени най-малко следващите 10 години 1000 нови жилища за ключови специалисти, които трябва да бъдат привлечени да дойдат да работят. Трябва да влезе в ново жилище, да види отношението на държавата към него.
Нещо важно, което предлага целенасочената програма, това е в бизнес зоните, в промишлените зони, да се да имаме възможност, чисто законово, разбира се, трябва да се промени законодателството, на бизнеса да се предоставят сгради и терени за бизнес и за инвестиции безплатно. Само на база конкуренция на проекти. Т.е. ние с двамата имаме някакъв проект да инвестираме в южната зона или в северната промишлена зона на Видин, предлагаме проектите си на областната управа, заедно с общината. Тя ги класира. Тя ги класира и казва: вашия проект, господин Борисов, има много по-голямо значение, вие ще получите еди какво си. И така на база на конкуренция на проекти да могат да се дават безплатно тези терени и сгради, които в момента буквално пустеят или деградират. Тоест, тази зона трябва да стане ясно, че трябва да има и специфично законодателство към нея. Местни регионални фондове за дребния и за средния бизнес, които да финансират до 40% от инвестицията, която иска да направи някой бизнесмен. Нещо много важно. Ако трябва да направим, да се насочим, примерно, към семействата, задължително, и това е мое предложение, което се приема от много колеги, е всички средства, които едно семейство влага в повишаване на образованието, спорта или развитието на таланта на своето дете, да му бъдат отчислявани и спадани от данъците. Искаш да детето ти да ходи на школи за език, спадаме ти разходите. Тоест да се отчете като инвестиция. Като инвестиция, защото това е инвестиция в човешкия капитал. Искаш да спортува, за да се предпази от дрогата, парите, които си дал за спорт, 50 или 100 лева там месечно, не знам какви са точно сумите, нали, които се дават, те са от този порядък до 50-60 лева максимум. Нали. Спадаме ги от данъците. Всеки спортен клуб, който иска да разкрие място за треньор с призната квалификация, моментално да се поеме това място от държавата и да се субсидира. Това е примера на Франция и то в цяла Франция се прави. Защото знаете ли как се открива работно място в един спортен клуб, където има двама-трима треньори и специалисти и се грижат за всичко? Тоест, ако искаме да спасиме човешкия капитал и да го развиваме, целенасочена подкрепа към тях. Тоест, да преориентираме и социалната си политика, и инвестиционната си политика към дребния, средния бизнес, към семействата. Тоест, Северозапада, освен големите инфраструктурни проекти, между другото, това, което казва целенасочената програма, е закъснялото изграждане на магистрала Хемус и така наречените меридионални връзки по посока на река Дунав и по посока на Стара планина и през нея. Тоест, този регион, аз винаги казвам Княжество България, изостава от Източна Румелия, поради това, че основно там се инвестира. Един много интересно нещо се е получило в тези общини. Анализа на тези 51 общини в Северозапада, Враца, Плевен, Видин, Монтана и Ловеч, показва, че тези общини нямат никакви междуобщински връзки на партньорство и сътрудничество. Тоест, всяка община живее за себе си. Именно тук е вече мястото на целенасочено въздействие. Подкрепа на проекти, които са междуобщинско сътрудничество. Заедно изграждане на борси, общите сметища, общите спортни комплекси между отделните общини, които да ги обслужват. Тоест, едни инвестиции, които да накарат региона да започне да живее интегрирано, да живее заедно. И затова ми казвам самото начало, аз много се разпалих, май така да говоря. Но аз ще ви прекъсна след малко, че, колкото и да защото, ми е интересно. Когато да всеки казва, ами ще направим пътя, скоростния път, ще направим обходния път на Димово, те са много важни. Но това не се изчерпват. Трябва да инвестираме в човешки ресурс. Трябва да подкрепим бизнеса. И какво нещо казват важно, математиците? Необходимо, но недостатъчно. Недостатъчно условие. Тунела под Петрохан. И с него да приключим за сега. Ами от 88 година моите въпроси получиха следния отговор. От 88 година, Московски и Павлова, от 88 година няма никакво проучване на темата тунел под Петрохан. Има едно предпроектно проучване, съвсем начално, за двулентов път, с тунел 88 година. И от тогава всичките приказки, които се приказват в момента, са приказки само, ей така, както се казва, на пазара. Необходимо е бързо да започне проучване и проектиране, но да не говорим само за пътя под тунела под Петрохан. Там има един доста дълъг участък от Костинброд до Петрохан, който е много важен да се препроектира и да се преизгради. Тоест, всички усилия към Северозапада трябва да бъдат насочени не само към икономическото въздигане и инвестиция в човешкия ресурс, а и към неговото отваряне. И не трябва да мислим Видин отделно, Монтана отделно. Северозапада като цяло, като един регион, през който може да мине трансграничното сътрудничество и отварянето на това региона. Това ли е основанието на вашата коалиция Нова република, единствена на
тези избори, в тази предизборна кампания, да предлага договор за Северозапада, да, обединявайки водачите на листи и кандидатите за народни представители от Северозапада. Именно, какво представлява този договор за Северозапада? Договор за Северозапада е фактически есенцията, най-важните мерки от това, от целенасочената програма. Аз нямам самочувствието, като някакъв партиен функционер, да седна в една партийна централа и да измисля нещо. Аз се доверявам, като човек, който се занимава с наука и с физика, на експертността. Прочел съм този документ, познавам го в детайли. Извлекохме от него най-важното в четири мерки. Бизнеса, човешкия ресурс, инфраструктурните проекти и хоризонтите на Северозапада. Между другото, в хоризонтите на Северозапада е описано, че са крайно необходими още два моста. Оряхово-Бекет и Никопол-Турно-Мъгуреево. Това показват всичките изследвания. За отварянето на региона. Защото в момента Видин е емблема на затвореност. Три четвърти от границите на Видинска област са междудържавни граници. И отворени само с един мост. И само с една четвърт от територията си ние сме отворени. И два от граничните пунктове няма нормални пътища. Да, и затова хората бягат. Отварянето и мисленето на този регион като част от Европа е много важно. И това трябва да се внуши на европейските бюрократи. Да дават пари, за да може да интегрираме този регион, който пък ще свърже Европа с България. Например, има една положителна стъпка, която успяхме да постигнем, и то с общи усилия. И министрите помогнаха. Например, получаването на бонус точки за всеки инвеститор, който прави инвестиция в Северозапада. При конкуренция на проекти по европейските програми. Например, по програмата иновации и конкурентоспособност, именно чрез получаването на допълнителни бонус точки за тези фирми, които инвестират в Северозапада, се стигна до следното положение. От 96 милиона лева, които се разпределиха по тази програма до сега, 48 са за проекти, които ще бъдат инвестирани тук. Ето, това е подхода. Обаче тези проекти трябва да бъдат мислени именно в този план. Как той ще сработи и ще има многопосочно действие. И да, бъде инвестиция, част, и да бъде част от общото цяло. От общото цяло. И затова правим обща кампания в момента с колегите, водачите на Враца и на Монтана от Нова република. Защото проблемите са общи. И не трябва да мислим Видин или община Бойчиновци или община Бойница или Брегово като отделни общини. Трябва да ги мислим в цялото, в проблемите на Северозапада. Между другото, това, което се оказва, че Монтана в последните години доста по-добре се развива от Видин. Два пъти по-големи са брутните продажби на човек на глава от населението в Монтана, отколкото във Видин. А община Брегово е най-зле в това отношение. Докато община Бойница пък е най-изостанала в целия европейски регион. Но ако ги мислим на парче и очакваме всяка община да се спасява сама за себе си, нещата няма да се развият добре. Разбрах ви и за съжаление ни свърши времето. И това е нашия договор за Северозапада. Аз ще го предоставя на всички политици, независимо кой е в парламента. Да работим всички заедно, да изпълним този договор. Това са 15-20 неща, които трябва да, как се казва, да извадим душата на правителството и на Европа, за да се случат тук. Последен въпрос. Как ще протече кампанията ви в Видинска област и с какво ще убедите видинските избиратели да гласуват за коалиция Нова република с кадратчето номер 4 в интегралната бюлетина? Първо с позитивизъм. Няма да чуете от нас нападки към политическите ни опоненти. Напротив, аз мисля отвъд тази кампания. Мисля, че с тях заедно ще работим за Северозапада. А как ще ги убедим? Ами ще ги убедим на базата на този договор, който предлагаме, ще го презентираме. Ще имаме серия от срещи с граждани, в които ще представяме и програмата ни за спорта. Подготвих една хубава програма за спорта, мога да кажа, която е отделна от общата политическа програма. Ще направим срещи с млади хора, ще направим една дискусия за модернизационните проекти, които са необходими на региона. Ще имаме среща с учители, ще имаме среща с хора от сферата на културата. По най-различни начини ще се обърнем към хората, но основно не чрез големи събития, а с срещи, разговор очи в очи. Това е, мисля, че най-истинско. Много благодаря за този разговор. Надявам се да се видим съвсем скоро отново и най-искрено ви желая успех във вашата мисия. Благодаря. И като изборен резултат на 26-ти,
а пък и това да се случи за Северозапада. Аз смятам, за всичко, което говорихте. С добронамереност, с позитивизъм и с увереност в силите на всички, които работят в обща кауза, ще успеем. Нашия град е уникален, нуждае се от общност, заедност и от целенасочени усилия. Много ви благодаря още веднъж и успех още веднъж да ви пожелая. На вас, уважаеми зрители, ви желая спокойна и хубава вечер и до скорошни срещи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.